България пред огромен външен дълг, прогнозите на Асен Василев. България се изправя пред сериозно увеличение на външния си дълг, като прогнозите на Асен Василев сочат, че до края на 2026 година той може да достигне 66 милиарда лева, спрямо 36 милиарда лева в началото на 2023 година. Бившият финансов министър Владислав Горанов изрази загриженост относно тези прогнози, подчертавайки, че дългът идва с лихви. Горанов посочи несигурността около приходите от такса върху преноса на руски газ, включена в бюджета за 2024 година, като се съмнява дали Булгартрансгаз ще може да внесе такива суми. Той изрази съмнение относно реалността на тези приходи и подчерта, че е заложен 3% дефицит за периода от 2023 до 2026 година, което води до сумарен дефицит от 25 милиарда лева. Според Горанов, въпреки че България има един от най-ниските външни дългове като процент от БВП в Европа, бързото натрупване на дълг може да има неблагоприятни последици за живота на хората. Той критикува политиката на Асен Василев и управляващата партия, Продължаваме промяната, за липсата на легитимност да натрупват такъв голям дълг за кратък период. Горанов подчерта, че увеличаването на пенсиите и доходите, докато се трупат огромни дефицити, е фактическо задлъжняване на бъдещите поколения и че такива решения изискват голямо обществено доверие.